Днес, 19 април, в Златица отвори врати ново заведение за бързо хранене. С тържествено освещаване на обекта, отец Йордан даде благословията си на собствениците за здраве и успех в начинанието. Заведението има много добра локация на околовръстния път на града, с лесен достъп на пътуващи граждани и удобен паркинг. Новият търговски обект ще предлага голям асортимент от бърза храна, като сандвичи, салати, бургери, сладки изкушения и напитки. Към момента заведението ще работи само с клиенти на място, но скоро се очаква да заработят и доставки на храна до адрес.